мантиланци, драги ме смехурковци, да ви призная, трябва тук и сега. Много обичам с вас да се готвя. Но да не се мая, а накратко да ви запозная. Според обичая с думичките да започнем. Dog, desk, egg, elephant, fish, frog. Да ги повторим заедно всички. Dog, desk, egg, elephant, fish, frog. А сега двете първи 4 times. 1 time. Dog, desk. 2 times. Dog, desk. 3 times. Dog, desk. 4 times. Dog, desk. Egg, elephant. 4 times. 1 time. Egg, elephant. 2 times. Egg, elephant. 3 times. Egg, elephant. 4 times. Egg, elephant. Fish, frog. 4 times. 1 time. Fish, frog. 2 times. Fish, frog. 3 times. Fish, frog. 4 times. Fish, frog. Да ги кажем и така. Dog, desk. Dog, desk. Egg, elephant. Egg, elephant. Fish, frog. Fish, frog. Тук пауза натиснете и колкото е нужно повторете. Песичката ABC да допълним с D и F. Да повторим пак буквите 3 times. A, B, C, D, E, F. 1 time. A, B, C, D, E, F. 2 times. A, B, C, D, E, F. 3 times. Да разучим и ето така. D is for dog. D, Z, dog. D, D, dog. D, dog. D is for desk. D, D, desk. D, D, desk. D, desk. А сега думите с буква И. E is for egg. E, egg. E, egg. E, egg. E is for elephant. E, elephant. E, elephant. E, elephant. F is for fish. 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 F, fish. F is for frog. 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 F, frog. Пауза натиснете. Наученото затвърдете. Повтаряме толкова, колкото е нужно, за да ги кажем гладко и без запъване. Аз ги казвам поне 5 times. Помагайте си с картинката. Да разучим да четем някои срички и думички. A says A. B says B. A, B. A, B. A, Б. Аб. Натиснете пауза. Повтаряме. А сега. A says A. C says K. A, K. A, K. A, K. Ак. A says A. T says T. A, T. A, T. A, T. At. A says A. M says M. A, M. A, M. A, M. Am. A says A. D says D. A, D. A, D. A, D. Add. Буква И да сричкуваме. E says E. T says T. E, T. E, T. E, T. Et. E says E. M says M. E, M. E, M. E,
says A. F says F. A, F, A, F, A, F, F. E says A. G says D. A, D, A, D, A, D, ед. А сега да разчетем някои кратки думички. Тук е стричката. Ат, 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 ат. Към нея да добавим и прочетем буквички. C says K. C says K. K. At. K. At. K. At. Cat. B says B. B says B. B. At. B. At. B. At. Bat. M says M. M says M. M. At. M. At. M. At. Mat. F says F. F says F. F. At. F. At. F. At. Fat. Нова стричка да разучим днес. Ед. Е. Д. Е. Д. Е. Д. Ед. Към нея да добавим и получим думи. B says B. B says B. B. Ед. B. Ед. B. Ed. Bed. F says F. F says F. F. Ed. F. Ed. F. Ed. Fed. T says T. T says T. T. Ed. T. Ed. T. Ed. Ted. M says M. M says M. M. Ed. M. Ed. M. Ed. Med. И още една стричка тук ни чака. Ет. Е. Т. Е. Т. Е. Т. Ет. И към нея ни отпред М ще залепим. М says М. М says М. М. Ет. М. Ет. М. Ет. Мед. Знам, че буквите М и Т не са изучени, но главните М и Т са като в езика наш и ни служат тук добре. Ако да се учим е като да се качваме по стълба към небето днес, се издигаме на стъпало D и F. Думичките dog, desk, egg, elephant, fish и frog не се щадете и без умора повторете. Звуците им затвърдете, в чант ги кажете като по модела. D is for dog. D, dog. D, dog. D, dog. И накрая нови думи да четете, с пауза научете. Колко много искам поне малко от помощ да бъда. Поздрав най-сърдечен, тук съм Катя, ваш приятел вечен, весел пътиланец.